Дихидротестостерон и връзката с косопада. DHT е съкратеното име за дихидротестостерон. Това е мощен мъжки сексуален хормон, който играе важна роля в мъжкото полово развитие и функции. DHT се произвежда от тестостерон чрез действието на ензима 5-алфа-редуктаза. В организма DHT има множество функции, включително стимулиране на растежа на косата върху тялото, подпомагане на развитието на мъжките полови органи по време на ембрионалния период, регулиране на либидото и поддържане на здравословното състояние на простатата. Въпреки това, прекомерното ниво на DHT може да доведе до определени проблеми, като например косопад при мъжете и увеличаване на простатата. Какъв е резултата от високо ниво на DHT дихидротестостерон? Високо ниво на дихидротестостерон, DHT, може да има различни последици върху организма, особено при мъжете. Ето някои от потенциалните резултати. Косопад. Един от най-известните ефекти на високото ниво на DHT при мъжете е косопадът. DHT може да причини миниатюризиране на космите на скалпа, което в крайна сметка води до постепенно изтъняване и косопад. Хиперплазия на простатата. Високото ниво на DHT може да доведе до увеличаване на размера на простатата, което се нарича бенигнена хиперплазия на простатата, BPH. Резултатът може да бъде често уриниране, затруднения при започване на уриниране и слаб поток на урина. Използване на лекарства. Някои лекарства могат да намалят концентрацията на DHT в скалпа, което може да помогне да се забави или спре косопадът. Примери за такива лекарства е миноксидил, който инхибира ензима 5-алфа-редуктаза, отговорен за превръщането на тестостерон в DHT. Известно е, че някои от тези лекарства имат тежки странични ефекти. Хранителни добавки. Някои хранителни добавки могат да помогнат да се поддържа здравословното състояние на косата и да се намали косопадът. Програми против косопад. Съществуват специални програми, които са формулирани за намаляване на косопада, които съдържат натурални DHT блокери и пептиди с мощно действие. Екстракт от плода на пълмето, Serena repens, се използва като естествен DHT блокер и се предполага, че може да помогне за намаляване на размера на простатата и косопада при мъжете.